Добро утро с посетител на нас в 8 сутринта. Часове преди да поемат държавното кормило, избраните за президент и вице-президент на Съединените американски щати Джо Байден и Камала Харис почетоха паметта на близо 400 000 американци, починали от COVID-19. Церемонията е първа по рода си на федерално равнище и се проведе в последния ден от мандата на Доналд Тръмп. Мнозина виждат в действията на неговата администрация главната причина страната да има най-висока смъртност от патогена в света. 400 светлини около водното огледало на Линкълн Мемориал символизираха загубилите битката с коронавируса. 400 пъти удариха камбаните на Вашингтонската национална катедрала. Джо Байден обяви за приоритет борбата с пандемията веднага, щом поеме президентския пост. Той планира да направи маските задължителни в федералните обекти, самолетите и автобусите и незабавно да възстанови отношенията на страната с Световната здравна организация след разрива при Тръмп. За да се излекуваме, трябва да помним. Понякога е трудно да си спомним, но така лекуваме. Важно е да го направим като нация. Затова днес сме тук. Може и да сме физически разделени, но ние, американският народ, сме единни по дух. Моята трайна надежда и постоянна молитва е да излезем от това изпитание с нова мъдрост, така че да ценим простите моменти, да си представяме нови възможности и да отваряме сърцата си малко повече един към друг. И към данните на един информационен портал за последното денонощие у нас. През последното денонощие са вакцинирани 2588 души. Така общият им брой става 22226. Втора доза вакцина е доставена на 3168 души. 544 са новите случаи на коронавирус у нас, при направени 7921 теста, а положителните проби са близо 7% от изследваните. В болница се лекуват 3223 пациенти, 318 от тях са в интензивни отделения. Броят на излекуваните е 6243 души, 49 са починали. Остава затворено движението между метростанциите Театрална и Хаджи Димитър по третата линия на метрото в София. Още вчера стана ясно, че се касае за проблем с релсовия път. За пътуващите по тази линия има и автобуси, които извозват гражданите. Те тръгват от спирката на Театър София, след което минават по булевард Данаил Николаев през гара Подуене, улица Тодорини Кукли, през булевард Владимир Вазов до автобусната спирка на метростанция Хаджи Димитър, след което по улица Черковна се връщат на спирката на Театър София. По-късно днес се очаква да стане ясно кога ще бъде отстранен проблема. Още актуална и проверена информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след секунди и прогнозата за времето с Владимир Ковачев.